И здравейте хора, аз съм Bulgarian Gamer и както виждате пред вас е Minecraft и пред вас Create for More. Така, YouTube Survival, така си да ще там рандом букви, вижте го. Да, всичкото, пълно често няма го пускаме, да, без пускам читовете. Ще играем на Easy. Това е първият епизод на Minecraft Survival. Надявам се да сте видяли първото ми видео на CS. И така, сега ще започваме, ще чакам да зареди. И ще зареди. Така. Текст в момента е почти 12 часа вечерта. И не говоря чак толкова силно. Седем кълбанша на спални. Ще се обърнем към слънцето. Така, ще чакаме да зареди всички чанкове. Релоудваме. Не знам дали знаете, но сме на... Опа, извините сега. Ще сигурно някакъв гаден звук. Да. И бяхме на версия... Сега в момента сме на версия 1.10.2. И... клипчета няма бъдат много дълги, по 10 минути. Даже по-малко. И в момента овцата ме бута. Тази овца. Така, взехме ачивментите. Тази поредица ще бъде дълга, докато не убием Ендър Драгона. Но има време. Така да кажем. Надявам се играта да не лагва. Може малко да лагва, но това не е значение. Да, сега крафтваме пръчки. Веднага правим един слорд. Така. Скоро можете да видите някакво видео на World of Warcraft, но много рядко. Така, там виждаме едно зомби. Един скелет. Видеото на World of Warcraft сигурно ще са... Извините. Пак извините. Ще са... някъде... по един-два видеоклипа на месец. И... това... Сега ще отида да събера малко каблстоун. Но се надявам да нямаме проблеми с мобовете. Така. Така, веднага превключваме. Опа, както виждате, тук имаме желязо. Така, ето, тук ще посъберем маничко. Малко ме е запушено се. Извинявам се за което. Скоро в каналът ми ще видите интро преди видеото. Най-вероятно за 5-6 клип. В момента още не сме чак толкова така известни. И когато развием канала, ще го правим още по-добър. Така. Ще ни трябва 17 камък, за да може да направим от всички видове. Вижте сега там зомбито къде е. Ето така. Така, се заминаваш, my friendo. Тук. Сега. Тук има да намерим 3 овце. Така, в тази версия вече овцете също пускат и такова овче месо. Вижте сега тя как бяга. Така, съвсем още една овца. И ще гледам да се изнасям бързо от тази гора, за да мога да напредвам. Първоначално сигурно ще си направим някаква дупка. Да, там долу виждам един як пич. Майко, паднахме, хора. Паднахме, сега ще има някой... Майко, мила. Где зомбите между другото? Има там долу, но не мога да намеря нито една овца. Видях я. Макар да ги чувам. После видях една. Така, извините, ако чуете едни звуци от татка, просто... Сори. И... Супер! Убихме овцата и ни пусна вълна. Имаме... Пусна. Сори.
Имаме една черна и две бели. Сега мисля, че така се правеше, да. Скоро ще ви покажа как да имате безкрайен диаманти. Това може да го изпробвате и на креатив, но и на survival също става. Ще ви го покажа на креатив, а вие може да го изпълните и на survival. Значи другото видео очаквайте сигурно да е такова на туториал как да имате безкрайни диаманти, но знаете, не се получава от първия път, но аз всичко ще обясня в клипа. И сега следете само моят канал, харесвайте видеото за още. И сега, какво да направим? Да, така, сега това го правим така, това така, още едно, опа, извинете. Тук сега правим така. Една каменна кирка. Един каменен меч. И... извинете, една каменна брадва. Забравихме лопата. И както виждате, остават ни... извинете, пак излезна от крайната тебла. Както виждате, остават ни точно 8 каблстон за печка. Така... имам брадва, но не знам защо го чупя с печката. Насметам някъде, ето там да ми е къщата, ще се направим някаква хубава, но вече във втория епизод. Така, сега ще не е много време да караме през това езеро, затова ще им там, както ще виждам и захарната стика вече. Ето ще изкопаем една дупка надолу, само колкото да завършим епизода. И сега, чакайте, ще им първо. Ето до там. Така, взимаме захарната тръстика. Тук е още по-висока. Виждам вълци, които ще са ни нужни. Значи тук ще ни е къщата. Вижте сега. Тук е нещо. Тук една дупка ще направим. 3 блока, просто е така. Сори, хора. Ют. Не бе. Ето тук. Така, това е. Тук ще ни е дупката. Прекалих, мале, защо пиша в чата? Защо? Така. Тебе ще остане тук. Хора, смятам това за този епизод. Както виждате, направим твърде много работи и сега, както винаги, няма да стигнем дърво, за да направим стълби. Не! Сега, ще направим нещо като импровизация. Yes. Така, много сме добре. Тук нещо е така. Стълбички. Така, 1, 2, 3. Да. Смятам това за този епизод. Хора, нямам се ви харесал. Това беше Minecraft епизод 1 на версия 1.10.2. Това беше Survival. И смятам да приключваме вече. Както виждате и както казах в другия епизод, във втори епизод, ето тук, ще направим къщата ни. Сега малко почна да зацепа. Да, направи се. Само за секундия. И